Здравейте, аз съм Галя и днес искам да ви разкажа за тази ванда, която ми цъфти. Преди да съм я унищожила, защото от половин час я разнасям наляво-надясно и търся подходящо място, където светлината да е добра и да мога да я снимам. Съжалявам, но не можах да намеря. Плюс това е твърде дълга и висока, за да успея да я снимам хоризонтално, така че ще я снимам така, вертикално, както може. Съжалявам много, но това е положението. Тя просто наистина е огромна. Ще сложа снимки да видите. Почти 90 см е високо цялото растение. Ето го. Корените докъде отиват. Така че това няма как. И така, нека да започнем първо с името. Това е Аранда Бадри Нараян Пратхан. Изключително сложно, очевидно индийско име, но всъщност не е толкова сложно, в смисъл, че това всъщност е първичен хибрид между Аранда Кларки, старото име на Есмералда Кларки. Естествено, отново, както съм ви разказвала, има някакво преместване от един род в друг, така че Есмералда Кларки вече е Аранда Кларки. Това е единият родител, а другият родител това е Ванда Серулия. Тоест, ние имаме първичен междуродов хибрид, който бих казала, че се е получил чудесно. Значи, казах ви за височината, друго за нейния вид. Както виждате, расте с доста голямо разстояние между листата, не са сбити плътно едно до друго, а са доста широки и доста корени пуска в височина, както се вижда. Между другото, от всичките вандови, които имам, тази е единствената, която е в постоянно активен растеж, както всъщност би трябвало да бъдат всички вандови, ако се грижим добре за тях. Под активен растеж имам предвид, че тя винаги е с активни връхчета на корените. Винаги нараства. Листата също много бързо изкарва нови листа. Не мога да кажа, че ми цъфти твърде често, не за друго, а просто защото не успявам да подготвя оптимални условия и тя се опитва да пробие цветоноси, но за съжаление не успява да ги изхрани и имам много засушени цветоноси, пробили и засушени по дължината на стъклото. И всъщност това тук е трети цъфтеж, как да кажем, значи първо извинявам се тук за така, ето, по-добър фокус да направим. Добре, нека да започнем с историята на растението. Това растение е купувано юли месец 2018 година, т.е. от доста годинки вече е при мен. Купувано е от немската оранжерия Orchids and More. 2019 година ми е пуснала цветоноси, които е абортирала. И след това през 2020, януари 2020, успява да цъфне за първи път при мен. След това на следващата година, април 2021 отново ми е цъфтяла. Края на 2021, по-скоро есента, отново пусна цветонос, обаче беше на терасата и лекичко трипси го поизядоха, така че там ни се размина отново цъфтежа, макар че тогава беше доста по-дълъг цветоноса, не беше засушен както при останалите случаи. И сега, февруари месец, отново сме с цвят. Цветовете са приблизително, може би 9 на 9 см, доста е едра. Според мен, аз нямам безкрайно голям опит с вандите, тази ми е единствената така, която е редовно цъфтяща. Но ми се струва добър размера, поне по, не знам, вижте, уникална е с тези тънки завъртяни венчелищата. Друго интересно за цветовете е, че те всъщност не се отварят с такъв цвят. Първоначално, когато отвори, цветовете са доста по-бледи, бих казала дори към кремави.
И с течение на времето цвета се насища, става по-лилавеещ и самия размер на цветчето също се увеличава. Отварят малко по-дребни и наедряват с времето. Растението е засадено в кори, може би само, защото всъщност не знам. Купена е засадена и не съм я пипала. Не съм я пресаждала, нищичко не съм пипала. Просто, ето така, тук ще се опитам да покажа. Старите корени, както се вижда, вече са доста вдървени, но тя си расте супер активно нагоре. Ето вижте, ето активен корен. Така че въобще не я пипам. Нямам представа какво има вътре, освен това, което виждам отгоре, което е очевидно кори. Какво се случва, не знам. Но е засадена в кори, по моя преценка. Имам още, може би, 7-8 вандови, като имам такава, която е висяща по голи корени. Имам няколко, които са засадени в керамични сакси с лава рокс, с вулканични камъни, големи едри вулканични камъни, като всъщност тези, които са ми чисти ванди, много така, относително добре се чувстват. Много добре се вкорениха в този лава субстрат, но имам две, които са кръстове на ванда с ринхостилис и те горките много страдат. Въобще не им понася тези лава рокс, така че не знам какво да ги правя, честно казано. Но така или иначе, ето тази е в кори. Няма какво много да се разкаже за нея, в смисъл живея в България, в София. Климата е умерено континентален, 4 сезона, зима, пролет, лято, есен, зима, т.е. имаме минусови температури, така че растението го гледам на източен перваз, турия с киснене, когато се сетя, т.е. аз се опитвам по принцип 2-3 пъти, да кажем през поливка се опитвам да туря в активния период, макар и не винаги да се получава, но да, нека да кажем, че е така. Сега по-малко съм я турила зимните месеци. Изключително често я поливам, като само добавям вода в кашпата, която е от кисело мляко, да не се приема за реклама, защото не помня изобщо какво беше на вкус това мляко. Как си де? Само добавям вода и я оставям растението да си я поеме. Това е най-честия начин на поливане при мен на тази ванда, поради простата причина, че е прекалено голяма, висока, изключително трудно я махам от перваза и ми е безкрайно трудно да я поливам по какъвто и да било друг начин, така че тя леко е принудена да се храни по този начин, с киснене по мъничко. То дори не е киснене, а просто изливам вода. Значи, може би туренето всъщност е дори малко по-рядко, отколкото при останалите ми орхидеи, поради същата причина, че ми е просто трудно да я махна, да налея торен разтвор, защото торен разтвор по принцип нямам навик да оставям така в кашпите на орхидеите. Обикновено, когато туря, го правя като накисвам във торен разтвор, оставям да поседят 15 на 20 минути и след това изливам. Така че тази дори може би не получава толкова тор, колкото част от останалите ми орхидеи, точно поради неудобния сетап, поради това, че ми е неудобно да я извадя. Няма аромат, но вида и смятам, че абсолютно компенсира липсата на аромат. И това е горе-долу от тази доста височка вандичка. Това беше всичко от мен. Надявам се, че видеото ви хареса. И ако имате въпроси, бих се радвала да помогна. Ако има тема, която би ви била интересна, върху която да поговоря, с удоволствие би го направила. Това беше всичко от видеото днес. Поздрави! Чао, Галя!